Овчези, кошери и мляко по асфалта бяха част пък от демонстрациите на фермерите във Великотърновско. Непримирими ли са в исканията си и докъде са готови да отстъпят? Ден по-късно отиваме с този въпрос към Мартин Георгиев. Марти, здравей! Здравей, на горещата точка пътя София-Варна се намираме до село Шеремете, където всичко това, което изброи, се случи и днес. Предполагаме, ще се случи на това място. Симеон Караколев, част от преговарящия екип от Българска аграрна камара с правителството. Първо да кажем, ще има ли протест днес тук? И днес, и утре, всеки ден до пълно, така как да кажа, приемане на нашите искания от правителството. Какво става? Разделиха ли ви? Кой е бил? Лиглю, дрешките, парцалките, разменеха си някакви караници? Първо, фермерите са емоционални хора. Второ, България има 200 браншови организации в селското стопанство. Затова част от законодателния пакет, който ние сме искали в нашите искания, е точно закон за браншовите организации, защото е крайно време да се сложи ред в тази представителство. В строителството има една строителна камера. Сигурен съм, че в другите държави е по същия начин. Въпросът е това да дойде и тук. Добре. И какво се разбрахте или не се разбрахте? Защото някакви наченки излязоха на началото на новото разбирателство. Ами, има сближаване по някои от концепциите, но все още нямаме нито съгласуване с нашите членове. Днеска те първа целият ден ще се съгласува предложението на правителството и евентуално в рамките на утрешния ден пък правителството ще прецени доколко ще удовлетвори това вече, което сме поставили като конкретни параметри. Знам, че като логорея излиза, карам ви да повтаряте едно и също, но ако може да го формулирате. Искаме това, това и това. Относно всички чувствителни сектори в селското стопанство, животновътство, плодове и зеленчуци, картово производство, пчеларство, розопроизводство и да не ги изреждам всичките, искаме запазване на ставките като 22-23 година. Тоест нещо, което се е прилагало до сега, искаме да се прилага и тази година, тъй като войната в Украина продължава, регламента на Европейския съюз позволява прилагането и тази година, поне до полугодието. Относно зърнопроизводството, наясно сме, че има фирми, които наистина имат много голяма печалба или въобще печалба голяма. Там нямаме, така как да кажа, две мнения по въпроса, че това нещо не трябва да се... Тези фирми не трябва да се субсидират. Нямат нужда от субсидиране. Обаче има хиляди, които са в големи затруднения, които наистина губят. Да, правителството предложи облекчаване, което е напълно нормално и ние подкрепяме това. Облекчаване на модела на доказване, така нареченото доказване на загуби, защото данъчна декларация е съвкупност от много видове цифри, сметки, които формират крайен резултат, който не е релевантен към основната дейност зърнопроизводство. Затова правителството предложи опростено доказване с групата основни видове разходи за производство на петте култури и съответно прихода, какъвто е като пазарна цена. Вчера в неформален разговор много простичко и хубаво ми го обяснихте. Откъде дойдоха тези половин милиард, 550 милиона лева, които уж искате, а всъщност те излязоха за 10-12 милиона всъщност, че искате. Дайте да го обясним пак, както вие на мен го обяснихте. Така, веднага казвам, помощта за Украина 2022 и 2023 за чувствителните сектори бе в размер на 426 милиона годишно. На полугодие това са 213 милиона лева. Когато се приложи, има тавани на тази помощ, когато се приложат таваните, автоматично се изключват около, може би, 40 000 евро от тази сума. Извинявам се, 40 милиона евро от тази сума. Или сумата, която трябва и е нужна на всички тези сектори за подпомагане, е в размер на около 160 и няколко милиона лева. Това е сумата, към която ние се придържаме, за да може всички земеделски производители от чувствителните сектори да поддържат нивата на подпомагане спрямо 22-23 година. Разбрах, Симеон Караколев, Българска аграрна камара, протеста ще е по обед тук на пътя София-Варна. Благодарим ти за тази информация, Мартин Георгиев. С последни данни за нагласите на земеделците, очевидно все още не са достигнали до пресечната точка с властта. Продължават протестите малко по-късно, поглеждаме и към други точки на страната. Сега връщаме се в София.